Бърбароните, когато пораснали. Бърбароните много обичаха да се забавляват. Един рисуваше, друг свиреше, трети майстореше нещо. Барбарела си направи красива корона. Когато порасна, ще стана принцеса, заяви тя. А вие какви искате да станете? Барбадан каза, че мечтае да стане пожарникар, който продава сладолед. Искаше да има голям червен камион, с който хем да гаси пожари, хем да продава сладолед. Ако станеше пожар, Барбадан веднага щеше да угаси пламъците със сладоледа от камиона и всички щяха да го поздравяват. През това време Барбарири спеше в градината, но внезапно се събуди и много се изненада. Имаше си приятна компания. Една птица беше построила гнездото си върху него. Той я настани още по-удобно и отиде да я покаже на останалите. Колко странно! Смаяха се барбароните. Толкова си интересен, Барбарири. Какъв ще станеш, когато пораснеш? Барбарири нямаше представа, но имаше достатъчно време да мисли за това. След обед барбароните лудуваха на воля в двора. Караха колело, играха тенис на маса и дама, плискаха се в басейна. Но Барбарири не се включи в игрите. Той не искаше да притеснява малките птичета, които се залюбиха в гнездото върху главата му, и внимаваше да не събуди двете мишлета, които бяха дошли да подремнат на спокойствие под мишницата му. Барбарири ги отнесе в гората, за да им намери сянка. Там откри попови лъжички, заседнали в малка локва, която бързо изсъхваше и ставаше още по-малка. На барбарончето му стана много мъчно за тях, но бързо се сети какво да направи и сътвори прохладен басейн. Елате, момичета, тук винаги ще има достатъчно вода за вас. След това Барбарири се замисли на кого още може да помогне и се преобрази на дърво с много клони, за да даде подслон и на други животни. Барбадан дойде да му донесе следобедна закуска и като го видя, много се изненада. Питахте ме какъв ще стана, когато порасна, каза му Барбарири. Ще стана много високо дърво с много клони, което ще подслонява всички горски животни и ще ги защитава. На сутринта татко Барба и мама Барба откриха, че при Барбарири са дошли още животни. Сред тях бяха и няколко пакостливи маймуни, които искаха да превземат дървото само за себе си. Маймуните крещяха и скачаха, ритаха и скубеха де когото сварят. Настана голяма улелия. Горкият Барбарири се озова на земята, изпоцапан и разпердушен. За щастие, след като се посъвзеха, всички животни се върнаха в гората. Може би не съм създаден да бъда дърво, въздъхна Барбарири. Поне за сега, но когато порасна... Мама Барба и татко Барба се усмихнаха. Миличък Барбарири, имаш достатъчно време да избереш какъв да станеш, а до тогава имаш още много време за игри.